веднъж. И доколкото разбрах след втори сеанс, който му бил направен, той почина. Неочаквано, внезапно, с сърдечна криза. Спасибо, това е ужас. Не знам. Една вечер децата бяха си легнали, нощна смяна. И колежките бяхме седнали, там той не беше научил някакви номера с лъжички, завия глупости, окултистки истории, както и да е. И ни продължаваме този диалог. И той казва, впрочем аз настоявах, но той ми е внушавал, че искам да го видя. Аз съм го разказвала и толкова недоверие съм срещнала, не знам, ще ви повярвате ли ви. И просто наистина отидох в другата стая. Отидох с голям ужас и страх. Сега да ви обясня. Детска градина, какво представлява една детска градина? Пансион. Това е една голяма стая отпред занимални. Не спалня, всекидневна голяма занималня с столове така. Оттатъка е спалнята, която е преградена с врата. Всъщност, още като влязах, прозорците бяха затворени. Аз затворих след себе си вратата, въпреки че умирах от ужас, той ме накара да я затвориш. Аз готова бях веднага да драсна навън. Интересно е, че като затворих вратата, вече не можех да драсвам на никъде. Просто стоях закована на едно место. Не можех да мръдна. Не знам Бог допуска ли, това са чисто богословски въпроси, но явно, че той въздейства върху магнетизма на човешкото тяло. Има някаква известна... Очевидно, когато ти по собствена воля, дори да не знаеш кого викаш всъщност, той има някаква власт на тебе, ако ти го викаш по собствено желание. Се получава нещо като буквално... И сега, на килима имаше нещо средно между бръмбър и щурец. Аз зато ви казах за хаос и за пудела. Беше по-голямо от щурец, доста по-голямо. И отпред му беше като на бизон, така. И щуреца, нали е зелен? А това беше тъмно, черно и лъскаво. И просто си беше запънало краката. Ей така стои. И аз веднага в ужас си превъртях очите, видях, че всички и разбрах кой е. Исках да избягам, но не мога да мръдна. И цялата стая почва да се нажижава и да се накланя леко. И аз съм казала съвсем, дали механично, дали Исус, викам Господи. И някой ми каза вътре, бягай, възлюблена. И аз се освободих и скочих навън. Обаче излизам навън и се тръса така цялата. И почвам да плача. И колежките ми скочиха и викат какво става. И аз му викам извънземния дъжд. Те викат глупости извънземен. Викам много вам моля, искам тая вечер да спа при тебе. Даже беше една туркинка. Тя тук живее на Петлешев. Викам Севди, много те можеш да спа тая вечер с теб. И тогава за първи път, като го казах, и чух един смях. Ха, но като че някой се смее в кладенец. Викам, край това не е извънземен. Викам, Господи, искам да знам кой е. Господи, искам да знам кой е. Какво става на другия ден? Сега, за това аз вече имам свидетел. Можем да извикаме госпожата на третия етаж. Тук живееше една жена, борец против фашизма. Дъщеря е една доста нещастна жена, но както и няма да се пускам подробности. Аз не съм я виждала с години тая дъщеря нейна, въпреки че контактувам с майка й. Това момиче, може би не сме се виждали, но 15 години. Най-неочаквано ми звъни. Викам, даже аз не бях забравила Евгения или Ема ли се казва. Ема се зарадвах. Викам, здравей. Викам, как се сети за мен? И заповяда, дойде тук седна, мъжа ми беше там. Трябва да се беше върнал нощно с мама. И тя ми вика, знаеш ли, вика, защо дойдох? Викам, добре дошла. Тръд да ни размазвам нещата. Изведнъж това момиче, тя е жена възрастна, момиче казвам, защото сме съученички с нея бяхме някога. Вика, ще покажа една история. И ме начертава окултистки кръг.
Откъде на къде? Какво представлява този окултистки кръг? Някаква пентаграма ли? Не пентаграма. До пентаграма не стигнахме, слава Богу. Представлява обикновен картон, пишеш кръг, полукръг и българската азбука. И тук по-малък кръг и числото 10 числа. Взема се един конец, една игла. И просто иглата стои. И това конеца се спира, когато ти е неподвижна, иглата почва да се движи. И се пише изречение. Смислени изречения. Предполагам. Беше ужас. И аз просто се потресах, защото откъде на къде името идва и тя постоя още 10 на минути, изпуша цигара и си замина. Дойде, показа ми го и си замина. И аз почнах. И сега обясните това нещо на мен. Бог ли го е допуснал? Още като взех конеца и ми се написа привет от демонска Дебория. Дебория, не знам какво е Дебория. Как не съм паднала от дивана? Питам, какво това са демони, викам. Това е глупостица, твоите женски ти бяха извънземни, сега демони. Викам, какво това са дяволи, да знаеш това е стената. Викам, вземи иглата да видиш. И няма го карам човек. Той застана с конеца. При него ще да пише хитър. Викам, ще да пише при мен, ти си измисляш. Викам, стой тук да видиш. Той като влезе да стои при мен, не ще да мърда иглата. Като излезе, той почва да пише. Разиграва на както си иска. И почнаха едни страхотни заплахи. Ти ако не лекуваш, ще направя къщата ти на погром, ще направя дома ти. Дъмла ще падне, ще направя магия. И почва кучка, пачавра, какво ли не. Ужас чудо се видя. Викам, кой си ти за Бога, кажи какъв си. И той ми пише Сатана. Спомена ли името за Бога? Казва Сатана. Ама аз още не мога да разбера това. Не мога да разбера, че думата Бог е ключовата. Все още. Ма ти се намираш като подопойка. А когато не казвам думата Бога, той пак почва. Извънземни, не сме тук цяло, такова. Викам, Косто, не мога да разбера Косто какво става. Както и да е. И почнах аз да го моля. Покажи се на всеки контакт. Покажи се. Почна той да ме кара, да пише автоматично. Защото съм рисувала, защото съм писала. Карти, тонове, тетрадки, има тук всичко изгорих. Караме 2 пъти да пише на Кобрат Томов. Кобрат Томов ми прати писмо да съм отишла в Института за нови култури. Техните нови култури са още от древен Вавилон, как да му обясняваш на човек. И той и аз толкова знаех тогава. И тогава стана вече она, вече стана так. За него не искам. Се извинявате, аз съм писала каквото можах да направих. Има хора, които не са го чули. A cosmic coliseum would host the end of the war between the Lord of sin and death and the omnipotent creator of man's first breath, who will decide who forever will be the champion. Той каза така, аз ще кача сина ти, ще направя всичко възможно сина ти да се запознае с едно момиче. Ще бъдат с кола, ще се обърнат и ще изгори сина ти заедно с това момиче. Той каза, ние ще убием мъжа ти. И той получи инфаркт. Той не е кръстен. Сега как? Не знам. Не, че ме е страх от него. В никакъв случай не ме е страх. Дайте да разправим. Ами вижте какво той ме разиграва. Още когато спря телевизора да работи, беше някъде към 11 часа. Беше ми внушил, че като спре телевизора, защото той се гавреше с мен напоследък. Виждаш, че вероятно по цялото време чувствах закрила. Напоследъка вече. Чувствах просто. Че нещо става, че нещо се противопоставя. И той очевидно зверяваше в тази работа и просто почваше да се гаври с мен, да се подиграва.
И то поне с един такъв аристократичен жест на, видите ли, вика, стой до 11 часа в мене, да и свършва телевизия. Той телевизор работи, той беше развален. Той работеше посредством него. Ето малки телевизор. Той е големи. Малки работеше. И аз като някой глупак седа в 11 часа и чакам да се появи образ. Представете си докъде той ме е заблудил мене. Просто бях, вероятно да съм вървяла към глупницата, не знам. Колко съм била вече. Занесена. И почна едно нещо като... И така. И почна завесата да играе. И първият път аз, нали, съм ербапа ме спред до вратата. И първият път успях да изкоча. Но той вика, сега какво ще ме разиграваш? Аз вика, да не съм ти слуга на тебе, с омраза, с презрение. И се смей така тихичко. Ако ще влизаш, влизай, ако не, повече не ме занимавай. Руснаците викат, когато пушите не валя, сядам, аз връщам се. Вика, легни. И аз лягам, и като легнах, повече не мога да мръдна. Цялата се сковах. И само гледам на тяцки, не мога очите да оберна, само там гледам. И почна нещо и така, като някакъв облак, като някакво завихрене на едно място. Въздух, нищо не се вижда, но просто чувстваш, че нещо върти. И застана едно красиво същество. Беше в сребрист костюм, с черна шапка, с черни ръкавици, с черен плаш. Къде застана? Ето там. Пред телевизора? Пред телевизора. Сега как да ви обясня? Беше нещо от типа на холографски образ. Аз предполагам, че не съм го виждала. Той всъщност нищо не е показвал. Извинявайте. Той всъщност го е проектирал в съзнанието ми. Пак така почна да се нажижава стаята и да се накланя на една стена. Аз така си обяснявам, че ако тя наистина се е накланила, щяха и съседите да го почувстват. Аз се опитвах да викам, въпреки че беше много красив, изпитвах страхотен ужас. Свръхестествен ужас, нещо, което не може да се опише човешки думи. И почнах, вмъчих се да си отворя устата, сигурно съм крещяла, не знам, крещяла ли съм или не, но имах чувство, че нищо не излиза от устата ми. Мъчих се да кажа, кой знае защо пак думата Господи. Мъчих се да го кажа, нито в съзнанието си може да го кажа, нито иначе. И тогава чувствах, че някой застава до мен, просто настръхва до мен някой. Ето от тази страна и почва някаква съпротива вътре в мен и в самата стая. И когато това нещо застана до мен, това нещо започна да се променя. Така му стана, така кръго му стана. Почна да се удължава това нещо, така почна да играе. И аз се мъчих пак да извикам и казах Господи най-накрая. И като съм казала Господи, и това нещо почна като от един балон се изпуска въздух. Постепенно и се загуби. И стаята се люля малко и вече като че не ме пуснаха от тавана, ме пуснаха долу на земята и аз станах така. Сърцето ми буф, цялата бях нощната тавир вода. Вънка валеше дъжд, отворих прозореца и поемам, как съм стигнала до прозореца, поемам въздух. И в това време мъжът ми застана тук на вратата, дали са викали, какво ли са правили. И като го видях един такъв сънен, рошев, след всичко това, което съм изживяла, такъв прозаичен, ето ме фана един истеричен смях. И почвам да се кланям и му казвам, ще ида в манастир. Никога не ми е минало през ума. Ще ида в манастир, кланям се и се смея. И той ми вика, ти съвсем си откачала с твоите извънземни. Това го помня много добре. Това беше. Може ли изглежда е бил кротък човек? Не, беше кротък човек. Но просто... Сигурно е вярвал повече от мене, въпреки че аз съм считала винаги за по-добре от него. Защото за тия, които не вярват, може би Бог гледа на степента на съвестта, които носят себе си. Не знам. Не философство. Аз разбрах кой е. Още като се показа и разбрах, като почнах тия физиономии. Просто е така като вибрации.